И здравейте хора, аз съм The Kings Pro. Нали, и това е втория епизод в BG Play. И тук с Remo 007 се развиваме. Както разбрах, че тук става мега евент и Дарко от евента, нали казах, е спечелил, не от евента не казах, само че е спечелил 58 легендрки, затова тук е много по-хубаво, мен ме кефи много повече. Да, всякакви фул сетки, да, повече, трябва да, нали, да си ги купуваш PvP България в този сервер, даже ги дават на евентите, чист евента. Бейблея, както виждате, има горе-долу хора. Ако искате пътвания да играете, те си ген. Да са гълбушите, скайпа, всичко долу, една яйца, скайски. Приготвя да ги те печени, защото аз съм японец и да ви кажа, много трудно се живее в Япония. Комичуа. Ако имат въобще сервер, аз там че разпечелих Disney против Disney, вижте, пак тук ще дават фулсет. Ей, като се фукаш, аз имам една цяла фулсетка и прочи четворка. Той ми да... Не си ти, прочи... Не беше ти, само панталоните ми даде. Не си ми дава честплейт никакъв. Ама той изчезна, забрали. Еми изчезна. Премахна се с итемите, когато да не казвам какво. Това е оправение, че, нали, и той беше щупен, нали? Еми, аз няма как да го поправя, аз имах поправене, ако не знаеш. Еми, както. Изхабих го, като умрях с него. Добре. Така мисля. Намери ли още дърта, че не ми достига? Имам съм и 52 инвентарито, сори. Аз съм го видял. И пак няма толкова да стигне. Аре, дай. Да бе, да. Ти хомето е човек. Не ми е зора, аре. Човек, аре, че. Как го изкопава дърта? От този остров. What the hell? Дай. Малко такова. Тук ще е бренчмайнинг. Вече. Тук те дали. Знам, какво ще ни е тука? Бренчмайнинга като гледам. Що? Виждаш аз колкото бокса. Може да ни е честно, знаеш ли? Ами, съгласен съм, ама изкопай онова и това трябва да го направим с двойна стена е тука. Сега ще видиш. Аре, изкопай онова.
Изкопай това. И дърта. Ето е дърт. И сега ще ти кажа до къде. Ето тук. Не бе! До тук. Сега пише момче. После ще направя едно мощче аз. Чули? Аз ще го направя. Така. Чули? Не. Не. Коне. Е такъв. Като не. Какво казваш? Не, я ще кажа не. Ко. Не. Ти не си ко. Ко. Така, така. Между другото, това е като Skywalker, не знам що. Ами, само че къде имаме, поне имаме няколко повече, така е дърт, ама. Изкопахме свиги. В BG Player ли? Аз говоря в момента за BG Player. Е да, в Minecraft Зокер уния тъпанари ни ограбиха. Да, Дарко 03 там е снимал един клип в BG Player. Готин клип, хареса ми. Там показва какви неща има и другите глупости. А? Да, има. И той ни лъжи, че няма микрофон, да. Както разбрахте, той ни лъжи, че няма. Да. Ако го осветим и ти отсветиш острова, кога... Защото иначе няма как да ще умреме веднага. Не съм казвал. Както такова, абонирайте се другите глупости. Да. В момента оправям хомето. Да, бе. Гадно. Гадно е, защото си го събирал с ръка. Вече тук, вече го направих хубаво, така, нали пише хубаво. Добре. Ще спомня, защото трябва да взема кола. Ти си свети, нали? Добре, дай дърта. Само толкова? Еми, жени направи лопата. Да, ти отиди по-добре, наистина. Ти бе започни от някой друг остров около нас да събираш дърт. Тук има често, значи ще има евент. Значи колко много често има? Вярно ли? 6, 9, 12, 15, 16, 4 на един ред. Значи аз